Наш гост е Мадлен Радоканова, българска състезателка по художествена гимнастика, златна олимпийска медалистка от Токио 2020. Тя е два пъти бронзова медалистка на световните първенства в Песаро и Баку през 2017 и 2019 година. Златна медалистка е на 5 обръча на световното първенство в София през 2018 година. Сребърна медалистка е с ансамбъл на световното първенство в София през 2018 година. Здравей, Мадлен! Много сме развълнувани от срещата с теб, от възможността да научим повече за спортната ви кариера и пътя, който сте извървели. Благодарим, че приехте поканата за нашето интервю на нашата училищна телевизионна рубрика Отблизо. Поводът за вашето гостуване е инициативата Година на благодарността. Бихте ли ни разказали малко повече за това? Тази година реших да посетя няколко училища в България всеки месец от тази година, която измина. Остават още 3 посещения. Едното е тук при вас в Горна Оряховица. Много се вълнувам за него. И още 2. Беше ми изключително приятно на всяко едно място, изключително зареждащо това да се срещам с малки деца, да са развълнувани от това, че ме виждат и да имам възможността да поговоря с тях, да им покажа медала и те да ми се порадват. Страхотно! Как решихте да се занимавате с художествена гимнастика? Започнала съм на 4 или 5 годинки. Тогава не съм осъзнавала какво точно ми се случва. Моите родители са ме записали, но вече след това, когато ставах все по-голяма, осъзнавах какво се случва. Поставях си цели и мечти и се опитвах да ги сбъдна и догонвам. В самото начало, може би, благодарна съм на моите родители за това, че са ме записали, защото ако не бяха те, нямаше да постигна този голям успех. Какво беше усещането от първия спечелен медал? Първият в живота ми? Да. Съвсем първия не си го спомням, но си спомням един, който беше не в България, в друга държава. Бях в Белгия на 8 годинки, когато станах първа на едно състезание. И си спомням, че бях толкова маничка, че стълбичката ми струваше огромна и беше пълна с подаръци. Просто се чудих как изобщо ще успея да ги взема всички тези неща и да се тръгна. Но да, това ми е първия спомен. Бях много малка, много притеснена, но беше доста вълнуващо. А на Олимпийския? На Олимпийския е неописуемо това да седиш на най-високото стъпало, на последното си състезание да пееш българския химн и да знаеш, че си сбъднал най-голямата си мечта в живота. Не може да се опише с думи. Нещо, което пожелавам на всеки един човек да изпита в своята собствена сфера, да постигне олимпийски медал. Смяташ ли, че за постигането на успеха е нужен само талант? Не, определено не. Нужни са много други качества, нужен е изключително много труд, постоянство, упоритост. Абсолютно съвкупност от страшно много качества са необходими и страшно много търпение. И за да се постигне един голям успех, трябва първо да се помисли за него, да се помечтае и да вървиш право и единствено към него, без да се отклоняваш от каквито и да е други неща. Има ли момент в вашата спортна кариера, когато сте били на път да се откажете от гимнастиката и как го преодоляхте? Доста често в трудните моменти човек иска да захвърли всичко, да се откаже, да спре да се занимава с това нещо, което е напълно нормално, но в тези моменти трябва да си силен, трябва да си напомняш защо си в залата, защо тренираш, защо се бориш за това нещо и вече като го сбъднеш е много по-сладко. В едно ваше интервю казвате, че имате идеята да организирате мастер-класове и реализира ли се тази идея с вашите съотборнички? Да, успяхме тази година да организираме 2 мастер-класа в България. Единия беше в Бургас, другия в София. Бяхме и във Франция по покана на един френски клуб и предстои да ходим в Сингапур края на годината, така че да, тази идея стъпка по стъпка се осъществява. Бихте ли ни казали с какво се занимавате сега? В момента се занимавам с своята инициатива Година на благодарността. Освен това съм студент в Национална спортна академия. Обърнала съм внимание на образованието си. Имам повече свободно време да го прекарвам с семейството си, с приятелите си.
и с момичетата, нещата, които организираме. Общо взето това са нещата, с които се занимавам в момента. Супер! Много ти благодарим за отделеното време, Мадлен. И аз благодаря. Учениците от средно училище Вичо Гранчаров с вълнение посрещнаха златната олимпийска медалистка от ансамбъл по художествена гимнастика Мадлен Радоканова. Поводът за гостуването й бе нейната инициатива Година на благодарността. По звуците на гайда в изпълнение на Росен Тонев и космическата песен на Ивета Поп Христова, диамантеното момиче прекрачи прага на нашето училище. Мадлен Радоканова бе аплодирана от изявени спортисти, носители на призови места на национални и международни състезания. Срещата продължи в двора на училището, където учениците демонстрираха безопасно придвижване с велосипеди. Най-емоционалният момент настъпи в актовата зала, където тя представи идеята на своята инициатива, желанието й да подкрепи и мотивира младите хора, независимо от техните интереси. Учениците имаха възможност да зададат своите въпроси към олимпийската медалистка. Интересуваха се от началото на спортната й кариера, от вълненията при спечелване на първия медал и олимпийската й титла. Любопитни бяха за трудните моменти, съпътстващи спортната й кариера и идеята за реализирането на мастер-класове по художествена гимнастика. Талантливите поп-изпълнители Преслава Георгиева и Кристина Енчева, младата балерина Светослава Неделчева поздравиха всички присъстващи. Мадлен Радоканова благодари за топлото посрещане и за финал участниците получиха автографи и запечатаха вълнуващия момент с много снимки.